Много смешно кашляш. Здравейте на всички и добре дошли в нашия канал. Това е любимото или най-мразеното на всички. Не знам, вие ще кажете. Така, започваме с първия въпрос. Искате ли да участвате в All Stars и двамата? И двамата се едно... Трябва и двамата ни викнат, за да се навием да участваме, така ли? Ими май така разбирам въпроса. Все едно, че да, дали ще участвате и двамата. Ами, принципно аз бих участвал в All Stars, но... за момента отговор е да. Отговор е да. Еми при мен, аз може би бих участвал, но не знам дали бих изпитал всичкото това отново. В смисъл, то всичкия глад, стрес, емоция, това нещо наистина е доста тежко и ти повлиява в живота след игрите, което не е много приятно. Да. Ама с времето, колко повече време минава, толкова повече остават само хубавите спомени. Си мисля, че когато дойде момента, по-скоро бихме участвали. Поне аз. Еми, преживяването е един път и се заслужава да се преживее, но трябва всеки да си сметне цената и това какво ще жертва и какво ще коства. Може да разкажете на хората по-детайлно за това да сте треньори и всичко около това. Нещо започна с дълги преговори от известно време с самата продукция, за да може да стане факт. Трябваше да имаме и тяхното съгласие и така изявихме желание, че искаме да тренираме за следващия сезон. Чувстваме се достатъчно уверени, че може да го правим. Продукцията също и хареса това нещо и ни вижда достатъчно компетентни да го направим. И си стиснахме ръцете. Може между другото да засегнем тази демо, че беше зададено. Дали се познаваме от преди това? Не се познаваме от преди това, на всички да им е ясно. Не сме, както някои хора казват из YouTube, че сме се познали от преди това, били сме се разбрали, били сме приятели и така нататък. Не, нямаме нищо общо с Марто. Тук игрите се запознахме. Да, нещо е, че даже изобщо не се бяхме и виждали дори по кастингите. Нито един от кастингите не го бях виждал. Нямах изобщо представа кой е този човек. Просто първия ден на арената, когато излязохме, тогава. Тогава не го видях. Аз те видях, защото ти водеше парада и започна първи, нали, от племето и така ми направи впечатление, но да. Не. Преди това... Аз даже за доказателство е това, че реално аз следвам Гого, а Гого дори мен не ме следва, тъй че трябва да стане ясно, че не съм бил на нито една от неговите тренировки. Не си бил нито на тренировки, нито сме се засичали по кастинги и нито сме се разбирали нищо. Влезнахме, получи ни се просто да влезем и да сме в едно племе и ни се получи играта. Да. А оттам се сещам сега, имаше въпрос как бихме се справили, ако сме в различни племена и ако не играем заедно. Това ако говорим от началото на самото излизане от блатото или сега ако беше се случило след разпадането на едно от племената? Все едно ако се бяха разпаднали храбрите. Да, го завъртим, ако ние се бяхме разпаднали и ни бяха разделили. Да, първия случай не знам как щяха да се разделят нещата. За втория, ако ние храбрите се бяхме разпаднали, малко или много си имахме такива споразумения с добри, че ще се опитваме по някакъв начин да си нагласиме нещата, така че да може и двамата да продължаваме по-напред. Демек, ако усетя, че това е човека, който е на бангара и просто си лечи по някакъв начин на арената от... Винаги има изказвания, нали, преди самата битка. Племената казват дали имат някакви проблеми, ако Ралица попита. И мисля, че така щяхме да комуникираме с едно по прикрит, ама не прикрит начин. По думите на Димо и Ралица, от това какво кажат те, щяхме да внимаваме, да се слушаме и реално цялостната стратегия ни беше, ако се разделим, да се опитаме, възможно ако можем да направим така, че да не излизаме ние на арената, защото шанса да ни изправят един срещу друг ще да е много голям. Да, аз си представям, че на арената щях да взимам думата и да казвам, ако Ралица някой ми я даде, щях да казвам веднага: тук, маля, колко много ми пречат Гешев, Калата, наистина не мога да се разбирам с тях. Чувствам се като аутсайдер, много лоши отношения съм.
Ще да го викам така, но мога ме чуеш. Веднага ще аз се... Зов за помощ. Веднага ще аз се сетя. А ако пък са добре нещата, обратното, нали? Ще държим нещата по друго. Станахте ли приятели с Стан след игрите? Не сме в лошо отношение с Стан. Пишем се постоянно, не сме се виждали, защото все пак той е в чужбина и няма как. Но като се дойде в България, със сигурност ще се видим, защото като човек е страшно забавен и беше много приятна неговата компания, реално да игра. Да питам, искате ли да направим видео с Стан? Да, между другото. В коментарите. Реално Стан на мен си ми остана близък след игрите, както каза, пишем си, но не само след игрите, реално в игрите той беше един от доста близките ми хора. Може би след теб най-много да съм си говорил с него и ми е малко тъжно, че хората виждам и чета, нали, че не го разбират, мислят си, че стратегиите са му налудничеви и така нататък. Да, в някои неща наистина се обърква, обаче за мен Стан изобщо не е глупав, даже точно обратното, за мен Стан е доста така умен и много добре може да разчете дадена ситуация, може да разчете когато, нали, има напрежение, когато се опитваме малко или много да го подхлъзнем. Просто това нещо, което му пречи е това, че ние се харесваме извън стратегиите, ние се харесваме като хора, нали. Както казах, нали, щом сме си говорили най-много поне аз с него. И аз след тебе с него най-много се комуникирах и с Геши. Всъщност горе-долу наравно, но и с Гешев. Да, просто до този момент в играта, нали, защото сега Гешев дойде по-наскоро, до този момент в играта най-много с Стан съм си говорил. Особено когато бяхме на брега, като цяло, почти през цялото време с него си говорих. Си разказвахме някакви истории той ми разказваше за сервитьорството в Щатите, как се получава, канеше ме да отида. Помня го този разговор, да. Да, мен ми беше интересно, защото съм си мислил, че не знам, че бих пробвал в миналото, съм си мислил и нещо, което ми струваше интересно да разбера как се случва. И също така в Щатите разбрах, че от това могат да се изкарват доста парички. Доста солидни. Реално Стан като човек не е лош, но като играч, може би тази игра му беше малко трудна от гледна точка на това да мисли стратегии спрямо тази динамична среда. И това може би малко го накара на моменти да се обърква и да мисля едно, на другия ден вече вижда, че ситуацията е друга и променя. Обаче не може да го изрази примерно правилно на синхрони и излиза в очите на хората, че не го е помислил правилно. Да. Със сигурност е доста така чист и добър човек. Той просто е добряга. Да. И да не споменавам на арената част с неговите характеристики, нали, където са почти 100 кг човек, 1,80 и малко, нали, 84-5, може би и аз не знам колко е. Такава атлетичност, толкова да е бърз, спринтове, пъргав. Страшно е. Да не обяснявам, нали, че е супер добър на всякакви пипкави неща от сервитьорството. Нали, просто личи си това нещо. Личи си то много и е супер добре, е супер позитивно настроен човек. В смисъл, буквално губим битки и ние всички сме доста напрегнати и то е... Погледнете го, нали, от добрата страна. Да. Реално съгласен съм, че това не е много правилно точно за игри на волята, но пък и е правилно, защото напрежението ти е до такава степен, че ако ти не дойдеш, не направиш това да се отпуснеш самия ти, като си кажеш, добре, майната му не е на живот и смърт, реално психически се отпускаш. А той беше най-щастлив от всички. Ние имаше време, в което бяхме ние такива... Не бе, той наистина ми вкарваше страшно настроение. Кои качества са най-ключови за игри на волята? Въздух. Много е едно. Наистина, според мен, да си издръжлив, не е нужно да си толкова силов играч, нали, чиста груба сила. По-скоро да си издръжлив, да имаш усет, така, то е малко като талант, ама придобива се с времето, нали, да усещаш тялото си, да знаеш къде трябва да скочиш, къде трябва да стъпиш, просто да се познаваш себе си и отделно да мислиш. Независимо, че си гладен, независимо, че не ти се мисли и от глад, просто понякога ти
Просто за нищо да не ти пука, да кажеш майето на всичко и да си почиваш, просто да се напъваш да мислиш. Стратегия, да се напънеш да измислиш стратегия за самата битка. Нали? Слава Богу, там ти доста ми помагаше в тия отношения. Стратегиите за битките, да, до голяма част, когато стъпвам на арената, виждайки компонентите, просто вече знам къде да стъпя и какво да правя и знам кой е почти със сигурност кой е най-добрият вариант, за да се мине дадено трасе и как да се разпределим по двойки, кои са важните неща и къде са детайлите, защото детайла за мен е най-важното. Не съм спирал и вътре да го повтарям, трябва да гледаме малките неща, защото малките неща ти печелят големите битки. Да. И също и в социален и стратегически план извън арената. Реално... Слава Богу, че на битките можехме да коментираме двамата, защото в някакъв момент и Миряна доста добре помагаше, нали, за някои битки, но примерно с Стан беше голяма мъка. С Стан, да, трябваше да се обяснява доста. Не е толкова запознат с предаването и не е гледал толкова много от предни сезони. Нямаше представа точно как трябва да се минат компонентите и така. Допълнението към този въпрос е и кой спорт е най-подходящия. За мен лично, аз имам пристрастие, ще си кажа калистениката, всеки да си избира. Аз си мисля, че калистениката е много добър спорт за това нещо. Кросфита на Гешев също е много Кросфита на Гешев. Що се зачудих дали я кажа кросфит, както той го каза, или кросфит. Ама да, който не е гледал клипчето, може да си го върне, направихме клип с Гешев, тъй че може да видите. Кросфита на Гешев. Да. Но един от двата спорта е доста добре. Но калистениката някак си я виждам на едно ниво по-нагоре, защото там имаш много често супер много контрол над тялото, нали? Особено за твоя, дето е стрит фитнес, ти трябва да имаш много добра преценка как да се завъртиш и за да мога да хванеш лоста, пак да ти падне. В смисъл трябва да имаш много добро пространствено мислене, за да може да знаеш къде се намираш в даден момент на завъртането, за да може всичко да е по план. Най-големият минус на калистениката според мен е краката. В смисъл, обърнете внимание на това да тренирате крака. Даже има един въпрос, който е... Предни сезони, извиня, че те прекъсваме, обаче предни сезони без тая вагонетка, където се скъсваме да я бутаме, калистеника щеш да е топа на топа. Щеш да е топа на топа, да, така е, но... Ама тази вагонетка много добре идва. Тази вагонетка и като цяло тези жилетки доста пречат и както казах, имаше един въпрос дали крака натрупани в фитнеса, нали, по-обемни, дали пречат в калистениката. Да, пречат. Колкото си по-лек и си по-тънки краката, така ще го кажа, толкова ти е по-лесно да правиш съчетания, елементи, комбинации и така нататък. Докато колкото са ти по-масивни, ти е толкова по-трудно, специално в калистениката. Минимум за да направиш, нали, планч се казва. Да. Толкова имаш тежест в края на планча, едни масивни крака, много ще ти пречи. Много ще ти пречи, въпреки че, нали, зависи... че там почти правеше флат и хендстенд, спокойно да държеше, което още един път показва колко е добър. Структурата на тялото е много важна и самото качество на мускула, защото има много така обемни момчета и здрави хора, които реално са здрави точно за 3 минути и половина и после няма никой, докато примерно, включително и Марто, ние бяхме отслабнали супер много след гладната резиденция и плажа, сигурно бяхме с по 7-8 кг надолу и мускулната памет, която имаме и самия мускул, че е по-качествен, той дори да го няма, да не се вижда, силата остава и реално имахме... Да, беше ни трудно, ставаме, нали, такива поставяме и падаш. Причернява ти, обаче излъж на арената и този мускул работи и е качествен. И е добре, че нямаш чак толкова много маса, нали, защото без храна е трудно да я захранваш тази маса. Колкото си по-лек, толкова по-добре. Да, смисъл, Жорката, което каза, че качи 10 кг мазно и ще влезе, според мен е много лош шега ще ми изиграе. Защото за мен в игрите има голям шанс да натрупаш още мазно, защото сега примерно ние сме 3 резиденции подред и заради глада през изминалите 4 седмици, преди 3 седмици подред резиденция, бяхме свалили супер много, сега ядем супер много на резиденцията и всички качихме супер много коремчета. И следващата седмица, примерно, ако се отиде на друга по-гадна локация, ти си оставаш с коремчето, но гладен и трябва да носиш и него. И това е голям проблем.
Защото това са едни 4-5 кг, отгоре на това, на тези килограми, от които се влезат. Това го няма като въпрос, обаче между другото това беше една от... нали, то много хора викат проклятието на резиденцията, че те отпуска и че те прави ленив и коренчето и така нататък. Но наистина е вярно, едно от нещата, които трябва да правиш на резиденциите, наистина се изисква много воля да не ядеш всичко, което ти падне пред очите, защото в някакъв момент имам чувство, че развиваш някакво увреждане, което е просто търсиш храна и видиш ли я трябва веднага да изядеш, защото не знаеш кога ще намериш следващата. Нали? До ден днешен съм така, примерно вчера ядохме пица с калата и нали, пицата да се разделим на две, обаче аз гледам да колкото мога по-бързо да си взема моята част, да не вземе да ми вземе някой чест и развиваш инстинкт, който е видиш ли храна и бързо. Това е калата от YouTube канала, нали? Да, калата от другия ни канал. Може да се абонирате за него също. Какво ще представляват вашите тренировки? Къде може да се посетят? Тренировките могат да се посетят в зала RX Infinity. Тук е място, където ги провеждаме и където снимаме в момента. Тренировките представляват, според зависи от групата, правим групи за начинаещи, правим групи за напреднали, правим и общи такива. И вече в случая вие сами трябва да си подберете какво е вашето ниво. Според това дали сте идвали на стари наши трасета или не сте, но смятате, че имате доста добра физическа подготовка. Ако мислите, че може да минавате халки и да бутате тежко и имате примерно горе-долу добър баланс, това са основите, за да може да дойдете на трасе за напреднали. Ако нямате примерно физическа култура и не сте тренирали почти нищо през живота си, е по-добре да дойдете за начинаещи. Едно от хубавите неща на тренировките е, че има пъзели. За мен това беше реално проблем, който срещнах преди да влезна в игрите, че исках да се подготвя и трябваше да си накупя не малко пъзели, които са така доста скъпички. И като си купиш 5-6 пъзела, ако не и 10, нали, си излиза една немалка сума. А пък ти този пъзел го решаваш 1, 2, 3 пъти и ако си имаш добра памет, го запомниш, нали. Хубавото нещо при нас е, че тия пъзли ги има в по-големи размери, да подобряваш игрите и вместо да дадеш парите за пъзела, може да дойдеш, да направиш трасе, тренировка, да общуваш с участници от игрите. Отделно правим, нали, сега някакви бонус неща, като хапване и професионален фотограф, който да снима. И на всичкото отгоре идваш и решаваш пъзела 2-3 пъти и си готов. Подготовката ти става много по-бързо и на едно място комбинираш абсолютно всичко. Да. Така, Искаме да го развиваме все повече и повече, да го направим наистина да е много яко и просто всеки, който идва, да се кефи. За сега много хора се радват, но искаме наистина още да го надградим. Затова ако имате някакви съвети, как може да го подобрим, какво може още да добавим, насреща сме, напишете ги в коментарите, ще се радваме да чуем. Ще се опитаме да го направим по един интересен начин, ще приготвим няколко изненади и ако мине добре, ще направим и втори такъв на пролет. Така че следете ни в социалните мрежи, долу ще има линкове за двата ни профила в Instagram. Там ще пускаме информация относно трасета, тренировки и така нататък, за да не изпуснете. Всеки е добре дошъл. Да. Също така правим индивидуални тренировки, така че който иска за индивидуални, може да пише или на мен или на Марто. Да. Вече провеждаме и такива, така че опитваме се да обръщаме внимание на абсолютно всеки, който ни пише. Стараем се да отговаряме бързо, но повярвайте ми, запитванията са страшно много, така че имайте малко търпение. Да, тъй като ще са тръгнали да следват социалните мрежи, може да заповядате, абонирайте се за канала, харесайте, споделете. Благодарим ви за подкрепата, вече немалко души са се абонирали и между другото немалко гледания натрупваме, за което буквално мен страшно много ме кефи и не знам, осмисля нещата, има и положителни коментари, хората ни срещат и казват, че са гледали нещо, че са изкефили, че някой клип много им е харесал. Запомнили са много хора първия клип с динята. Верно ли? Да. И така. Първият клип с динята беше така много спонтанен и много интересен. Да, всичко става благодарение на вас.
Благодаря ви за подкрепата. Много интересен въпрос, между другото. Кой е най-трудният елемент за минаване в игрите? За момента въртележката. Лично аз имам много слаб вестибуларен апарат и наистина не може да си представите колко ми беше трудно да направя 5 завъртания, а там за да навиеш това въже трябваше да се направят, не знам, 50. Много. Нямам представа колко. И аз имах такава битка, беше наистина доста тегава. Това ми беше на мен много трудно. Наистина. И единствено адреналина ме караше просто да го правя. И упражненията преди игрите. Да, изглеждаше, че ти е трудно, защото седиш така Да. Виждам те, че не искаш да си там. Много се личеше, най-вече защото върта се и буквално се опитвам да гледам напред, за да може светът да ми се върти наляво и надясно, нали, да ми се върти в кръг, а иначе като гледам и надолу, някак ми се върти така после и така и тотално не мога да се освестя къде съм. Това нещо си го практикувах преди игрите, си се въртях, нали, и после се развъртам и веднага тръгвам да тичам в линия. Реално това ми е част от подготовката, която много ми помогна, защото наистина усетих много пъти по-зле ще бъда на капитанската среда, ако това не го бях практикувал. Но със сигурност за мен е това най-трудно. Аз между другото на моята капитанска, това изобщо никога на тренировки и на каквото и да не съм правил нещо подобно, нали, така ми се заведе святия да минава примерно тази люлка и после змейката. Обаче първото минаване тръгнах по-плахо и викам на второто. Това е елементарно. Давай газ колкото мой. И то, нали, докато се въртиш, малко ти е гадно лошо, обаче когато стъпиш на земята, имаш чувството, че си е толкова голям спрямо всичко около теб и всичко е на цунами. Да, ма не мога да разбереш, аз и на самата люлка се чувствах ужасно, наистина. Да, докато съм на люлката ми беше добре, когато стъпя на земята, край. Молех се да приключи, просто се молех. Чаках всяка секунда това нещо да свърши. Да, просто една агония изпитвах и просто седя и чакам. Знам, че ще продължи тая агония, но съвсем скоро ще свърши. Можеш ли на капитанската да кажеш на Димо, че искаш само 50 гроша? Реално това го направих. Наистина пазаренето ни с Димо беше сигурно 30 минути сме се пазарили там дали да вземат това предимство или не. Той всячески се опитваше да ме убеди, нали, че трябва да взема храната. Казах му, нали, мога да взема 50 гроша или 50 гроша и предимството за племето, но просто не исках от морална гледна точка, не исках да взимам храната. Това е нещо, което преди игрите си казах, че няма да го правя, ако ми се предложи. Доста интересен избор направи тогава и реално всички в племето бяхме вау. Нали, особено в началото, когато каза, че нали, не каза още какъв е бил другия залог и като каза, че си взел предимство за племето и всички бяхме, нали, какво се случи. Да. Но вече и аз после последствие, като разбрах наистина какъв е бил залога, нали, това, което е получил и Жорката, нали, ми стана ясно защо не си иска да го направи, защото много хора са коментирали относно представянето на Жорката, че без тази храна няма да стигне от там, което според мен не е така, защото важно е какви качества имаш. Сега, дали ще съм наеден или не, на мен ми е сета. Имаш ли си една гладна агресия, когато си леко гладен, нали, излизаш и наистина все едно се бориш за оцеляването си. Ти имаш тази агресия в тебе, си спомням след главната резиденция на плажа, такъв влизаше на арената и беше разярен. Да, най-много го помня на битката с Руля. Да. Тогава помня най-много, защото ти тогава и си глезена. Тогава с контузен глезен. Стана в невидение, че Марто се контузи на тази битка. На предната с лодката, там 2-3 битки преди това. Наистина контузията ми беше много зле. Самата лодка, докато я сглабяхме, си бях сложил краката, нали, от страната на брега и вълната удари лодката. Лодката, всяко едно парче, не знам колко тежеше, сигурно 100 кг тежеше. 100 кг имаше всяко едно. И ми затисна, точно я бяхме сглобили, ми затисна крака. Веднага буквално ми се подуха два хематома глезена. И после, дори не може да продължа, после отидох и си свалих гуменките. Аз тогава бях с гуменки. Свалих си гуменките, защото те буквално ме стискаха страшно много. А когато вече слизахме към самия плаж,
толкова ме болеше кръка, толкова исках да го обездвижа и просто нищо да не се случва, че реално там ме свали на конче, ако помниш пустотната пътека. Да. И въпреки тази контузия на битката с Рула, мене ме пускат по парзалката и Марто толкова агресия, само слиза по парзалката и рита с двата крака. И аз съм такъв, рита цялата лодка, барабая с мене вътре и виригата. Викам, този човек уж крака му нали, на това и че не му пука, брат, че само да спечели битката. Тогава забравих и тогава вече почнах да придобия малко повече увереност на арената, малко повече на отборните битки, знаех на кого мога да се доверя, знаех как трябва да стават нещата и просто много исках да печелим, да не се излагаме. И вече след капитанската с Раду, наистина малко или много и той Димо толкова пъти нали, ме похвали, че започнах и аз малко повече да си вярвам. Ще идвате ли в Пловдив? Много хубав въпрос. Бихме дошли в Пловдив, въпросът е да има желаящи за това нещо и да има условия къде примерно дали да направим някоя тренировка, дали да се видим с вас. Има, мен ме спукват от коментари за Варна, примерно. Във Варна, между другото, можем да направим нещо, за това имаме по-голяма възможност. Не малко души са ми написали, ще идваме ли във Варна, ще правим ли кастинг там, има желание. Варна е другата мека на игра на волята. Тази година също имаше доста варненци, така че може и да замислим нещо, но пишете ни да видим дали има желаещи, за да не са усилията ни на празни. Все пак, нали, хубаво е и ние да знаем колко човека биха искали да направим нещо подобно във Варна. Да. Разстоянието не е малко. София Варна. 5 часа. А пак София до Ранкояк да не ми говоря. Ама ако тръгне ли за Варна, ще мине и за Пловдив. Да, ще да. Пловдив, даже има доста хора, които могат да ни съдействат пловдивчани от този сезон. Бонус въпрос към Добри. Какво те запали по калистеника? По калистениката ме запали един приятел, който се казва Цецо. Ние реално с него излизахме в една компания. Той в момента е фризьор в Казанлък и излизахме там в една компания, но не тренирахме толкова. Той тренираше там с едни момчета, които тренираха на стадиона на лостовете в Казанлък, докато аз не тренирах, аз си бях 40 кг век, бях много слаб. И той вика, две с нас, и аз викам, не мога, срам, няма какво направя. И той почна да се отцепва от мен, викам, няма стадион, отивам аз там на стадиона, гледам ги, си викам, Казанлък много хора ли тренират? Много хора тренираха много сериозно преди. Имаше 30 на човека, много тренират по калистеника. До ден днешен има една група от 10 на човека, които продължават да тренират, което мен супер много ме кефи и ме радва, защото поддържат реално спорта жив. Все още дори в този малък град. Въпреки че не тренират професионално за състезания, те продължават да се тренират и да водят добър начин на живот. Яко, разкажи, че те прекъснах за стадиона. Да, и отивам аз и гледам някакви неща, които аз никога не съм виждал. Аз до тогава, примерно, YouTube и такива неща не съм гледал толкова много, не знам за какво става въпрос. И с времето понаучих за какво става въпрос с калистениката, обаче те бяха супер напреднали спрямо мен. И лека по лека от тях мотивирах се, почнах да тренирам с едното от момчетата Мерт, заедно да правим базови упражнения. На колко си? И на 16, 15-16. И почнахме да правим базови тренировки с него и много се надъхах и реално оттам започна всичко и да стигна до това, което съм в момента в калистениката, въпреки че той нали, не кой знае какво, просто съм европейски шампион и това е смисъл. Не кой знае какво, просто съм шампион. Да, смисъл. Като за... не кой знае какво, смисъл. Има много по-добри атлети в България в калистениката, но не смятам, че съм от най-добрите, но смятам, че мога да влезна в рамките на топ 5 в България. Така, доказалите си атлети по света. Което за такъв малък спорт е доста трудно, защото има доста силни хора от целия свят. Срещу Гого, кой ще бие? Срещу Гого аз ще бия. Гого е от старата генерация. Гого е тренирал за годините си, когато той е бил на върха, е бил наистина пълен изум. Са нещата, които той е правил тогава, на мен някои от тях сега са ми трудни. Не знам, да. Но нещата, които правя сега аз, на него ще са много още по-трудни, защото спорта се е много надградил от тогава. Няма нищо. Еволюирал е, да, супер много. И е супер много различен и няма нищо общо с преди. Но
Гого за годините си тогава, когато е тренирал, наистина е бил... Имам негови стари видеа, направо е пълна машина. Ами, това беше от нас с този Q&A. Да. Може да направим парт 3, ама ще видим. Зато имаше интерес, но нещо... За парт 2 имаше доста интерес, нека видим. И парт 3 ще има, ще направим. Пишете, искате ли, не искате ли. Да, и... Не знам, реално е най-гледаното клипче, тъй че предполагам, че искат. Да, това с Гешо също беше гледано, но може би следващо ще направим нещо с Стан, като си дойде в България, защото да го опознаете и него малко човек, защото повярвайте ми, Стан е много интересна личност. Те са сигурни, че е интересно, той е един от образите на предаване. Стан е наистина... Реално, мене ме я, че не се излъчва и хубавите неща от резиденцията, които сме имали с него. Повярвайте ми, толкова много смях ще има, когато направим клипа с Стан, че нямам търпение, така че абонирайте се за канала, оставете по един коментар какво искате да променим, да направим, с кой да снимаме и така нататък, за да може ние да знаем. И общо взето това е. Благодарим ви много. Ай, ми е да.